Мини от име. Изказване. Има право на изказване. Господин Казак, когато... по начин на водене беше, сега има изказване. Да, когато се нарушава правилник, аз приемам това и няма да способствам за неговото нарушаване, за разлика от вас, които не, всички сте съгласни да нарушим правилника. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители. Спокойно, спокойно, колеги, спокойно. Аз смея да твърдя, че скромно познавам Конституцията и ще ви цитирам, господин преждеговориш, един от първите текстове на Конституцията. Член 1, алинея 1. България е република с парламентарно управление. След това цялата власт проистича от народа. Тя се осъществява от него пряко или чрез избраните от него от органи, предвидени в тази Конституция. След това, никоя част от народа, уважаеми преждеговориш, никоя част от народа не може да си присвои упражняването на народния суверенитет. Знаете ли какво означава това? Разбирате ли какво означава това? Че нито една част, било то 350 хиляди, 400 хиляди, 500 хиляди, 800 хиляди, българският народ е много повече от това. Никоя част не може да задължи суверена и органа, който той е излъчил чрез преки и демократични избори, Народно събрание, да извърши нещо пряко волята му. Текстът, който е прият още с първоначалния вариант на този закон, е флагрантно нарушение на този конституционен текст. Самото съществуване на хипотеза, при която определен брой подписи, било то 500, 600 хиляди, 350 хиляди, да задължат пряката еманация на народния суверенитет, Народно събрание, задължително да насрочи референдум, е в пряко противоречие с Конституцията. Този текст час по-скоро трябва да отпадне, защото той и в момента нарушава Конституцията. А вие не само, че не пледирате за това, ами вие надавате в посока да се намали този праг. Видите ли, 100 000 човека да задължат представителя на българския суверен Народно събрание да насрочи референдум. Господин преждеговориш, вие не сте юрист, но все пак се обръщам към здравия разум на всички присъстващи в тази зала. Ако ние искаме някога България наистина да бъде правова демократична държава, ние не трябва да допускаме подобно флагрантно нарушение на основния конституционен текст, на който се крепят устоите на българския демократичен модел. Защото ето, дори вашето изказване разкри, разобличи вашите скрити замисли. Вие искате чрез инструментите на пряката демокрация да наложите диктат на мнозинството над малцинството. Вие искате по такъв начин да използвате инструмента на пряката демокрация, референдума, че чрез него да поставите под заплаха, под угроза достиженията на българската демокрация, достиженията на евроатлантическото членство и евроатлантическата същност на България, което тя постигна благодарение на толкова усилие продължение на 25 години. Виждаме как този инструмент в ръцете на популистки партии, как може да навреди на фундаментални национални интереси на други държави, които го използваха. Последният пример е на съседна нам държава на юг от България. Така че аз още един път се обръщам към здравия разум. Отхвърлете всички тези предложения. Не заради формалния аргумент, който казаха, защото те са същностно противоконституционни. Не може да има част от българския народ, не може да задължава Народното събрание да приема каквото и да е решение. Народното събрание трябва само, като изразител на народния суверенитет, да прецени дали да насрочи или не референдум.
трябва да има последната дума. Благодаря. Благодаря, господин Казак. Първа реплика на